екологични автомобили на 3 и 4 колела, произведени в Русе, ще разхождат туристи из големите европейски градове. Разработката е дело на Росен Даскалов, бивш автомобилен състезател, дизайнер и собственик на компания, която е първият български производител на автомобили. Електрическата триколка е 5-местна. С едно зареждане на батерията може да измине 200 км. Тя вече се произвежда за френска компания. До края на годината ще бъдат готови около 50 триколки, които ще се използват за разходка на туристи по тесни улици, пешеходни зони, паркови и крайбрежни алеи. С нашите рикши не можем да се движим по всички пътища във всички европейски столици, защото на много места има рестрикции. Тази рикша тя няма хомологация или сертификат за движение като нормален автомобил, тя се регистрира като мотоциклет. Тогава на нас вече имахме разработена платформата, всичко и така нататък, просто ни трябваше да добавим ини врати и да изчистим малко концепцията, за да можем да представим автомобил за превоз на туристи и за сайтсиинг, за разходка, за разглеждане на туристическите забележителности. Според Даскалов, 4-колесният автомобил е първият в света с подобни размери и хомологация, предназначен за движение по пътищата. Той е 8-местен и може да бъде задвижван с 3 различни по големина батерии. С най-малката батерия могат да бъдат изминати повече от 200 км, а с най-голямата до над 600. Даскалов изчислява, че разходът за 100 км е 2 лева. Батерията може да бъде зареждана и сменена за броени минути на специализирана установка, за да може да не се чака да се зарежда автомобила, само да се смени, да се продължи да се кара веднага. Това са неща, които сме разработили цяло ние за нашата платформа и мога да кажа, че са също уникални за този вид транспорт. Изобретателят споделя, че да се возиш в подобен открит автомобил е голямо удоволствие, особено в жегите. През лятото искам да ти кажа, че е такъв кеф, по-готино от мотор да караш, защото си защитен, на 4 колелета караш си, семейство, децата, ако имаш една вратичка, просто да не се притесняваш, защото ти няма откога да стане като си с колани, нали? Рикшата и 4-колесният автомобил щяха да бъдат представени на най-престижния автосалон в света в Женева, но изложението беше отменено като превантивна мярка срещу разпространението на коронавируса.